Здравейте, скъпи зрители, уважаеми дами и господа! Аз съм Владислав Апостолов и днес с вас предлагам да проведем една нормална, човешка дискусия, такава каквато липсва на другите места, в другите медии, където хората реално се обаждат и си казват свободно мнението, разбира се, цивилизовано, възпитано и не се осланят само на филтъра на партийни сурогати и аватари, на НПО агитатори, маскирани като независими експерти, които излизат и без никаква връзка с зрителите спускат мнението. И обикновено няколко дни по-късно това, което са спуснали те като мнение свише, нали, като таблетите от планината, всъщност се оказва погрешно. Само че кой да помни? Те вече са забъркали са матилката. По две линии след малко ще си говорим с вас. И ще ви питаме по-скоро. Няма да ви казваме, ще ви питаме. Вярвате ли? На кого вярвате? Естествено, на кого вярвате за случая Петрохан. След малко ще прочетем най-новите развития по този казус, който няма никакво съмнение. И тук изобщо да не се хващаме на тази стръв, на този призив. То е приключено, дайте да не се занимаваме с това нещо, не го политизирайте, нека предизборно да обърнем внимание на другите неща. Не. Тук се оказа, че е намесено всичко. Държавно разложение или държавно съучастие, или както искате го наричайте, на всяко едно ниво. Това засяга това, което ние тук говорим от години за НПО режима, безконтролния НПО режим, тия НПО-та, обикновено свързани с едни определени, с една определена политико-икономическа общност. Абсолютният провал на правоохранителните органи, разбира се, прикриване, потайности на всяко едно ниво. На всяко едно ниво този случай пресича публичния живот в България и би било проява на невероятна и амнезия, и нежелание човек да се ангажира с въпросите, които в крайна сметка го касаят, защото тук става въпрос за образование, за деца, става въпрос за начин, по който се прилага начина, по който работи системата за сигурност. Тоест, тук са намесени основни, фундаментални сектори от организирания обществен живот. И да си кажем, не бе, това не е толкова важно, дайте да не го сензационализираме, това са пълни глупости, изхвърляме тия глупости през прозореца, оставяме тия призиви да ги говорят хора, които са заинтересувани да не се обсъжда свободно този изключително усложняващ се всеки следващ ден казус и ви питаме на кого вярвате. На кого вярвате и в какво вярвате. И на къде отива случая според вас? Това е единия въпрос. Другият въпрос пак е на кого вярвате и в случая става въпрос, разбира се, вече конкретно за предизборната кампания. Започнаха да излизат първите социологически проучвания, да показват интересни резултати и всъщност оттам ще почнем ние сега. Знаете, за Market Links вчера излязоха, но първо започваме с актуалното, което е от днес. Това е агенция Мяра. Ето. Веднага показваме заглавието. Агенция Мяра. Ако изборите бяха днес, формация на Румен Радев води с 33,3%. Веднага правим сравнение. Market Links бяха казали онзи ден, че самия Румен Радев с най-високо доверие от 51%, но неговата неучредена, необявена вече още формация влиза в парламента с 25,6%. Така, я да видим сега на Мяра резултатите. Така, ето. Гледаме. Партия на Румен Радев 30. Вижте как са го пък изчислили. 33,3. ГЕРБ СДС 18,9. ППДБ отново, между другото Market Links, горе-долу подреждането е същото. Те дават на ГЕРБ второ място с 15, на ППДБ второ място с 13. Тук също ППДБ. Между другото това са поручвания, които най-вероятно са били на терен и са изготвени и се публикуват. Т.е. направени са поручванията преди казуса Петрохан и преди да стане ясно, че толкова много ключови фигури от ППДБ и от тази демократична общност, тази политическа общност са свързани с казуса, разбира се. Да стане ясно, че видни техни фигури, включително кмета Терзиев и бившия министър Борислав Сандов буквално са ходили няколко пъти в тази хижа, която е обитавана от сектата, за която и до ден днешен не е ясно, но има съмнение дали кои от хората там са имали взаимодействие с ДАНС, кои са били едва ли не
според информация на 24 часа, не потвърдена до този момент, самия Ивайло Калушев е бил сътрудничил на ДАНС. Така, ето само да покажем. Възраждане, тук, между другото и двете агенции дават този срив на Възраждане, тук малко повече да 6,8 и оттам нататък всички тези партии, другите не влизат. Много интересни резултати. Аз лично съм дълбоко скептичен към всички ранни, дори да познавам и уважавам, разбира се, някои от социолозите, не всички, между другото, от тези агенции, които сега тепърва ще излизат с данни. Съм дълбоко скептичен относно техните резултати, най-малкото, защото е твърде рано. Не е пресметна този Насим Талеб нарича подобни събития черен лебед, The Black Swan Event. Едно събитие, което сякаш, образно казано, видоизменя, огъва тъканта на времепространството и има сеизмични последици за обществения живот. И такова събитие, разбира се, е Петрохан. И като казахме Петрохан, ще прескачаме между тези две теми и това са двата въпроса, но само да доизчистим още няколко данни от последния информация, от последния час. И след това вече ви питаме. На кого вярвате? Вярвате ли изобщо? На коя версия? Какво смятате, че се случва и се е случило? Ще бъде ли прикрит казуса? До каква степен официалната информация се припокрива с това, което вие, използвайки вашето индивидуално, свободно, критично мислене, стигате? Но и за социологията. Тоест, един основен извод е, че според тази социология Радев е първи, с много предостаналите, но в никакъв случай с някаква вълна, която да му осигури абсолютно мнозинство. Защото нито 30%, според Мяра 33%, нито 25% според Market Links носят еднолично над 120 мандата. Някой ги изчисляваше и Райчев вчера говореше, Андрей Райчев в някакъв ефир, че горе-долу на този етап, аз смятаме, нито формацията, казваме, повтаряме, маркираме, нито информацията, нито формацията на Радев е учредена и обявена още, с кандидати, имена, платформа, програма, т.е. няма облик, нито кампанията е започнала. А тази кампания е възможно да бъде, как се казва по-народно, мътна и кървава. Вие само вижте, не че това е, смятаме, планирано за кампанията, но какви отровни обществени рани отвори, отпуши, какви линии разломни разпра казуса, сектантския казус с Петрохан, който е сектантско-институционален, защото нещата, които са извън всяко съмнение, според мен, вие също ще кажете, на база на информацията, с която разполагаме, не тази, която просто ни е спусната от МВР, а на база на интервютата, които гледахме с различните родители, на база на минали коментари, назад в годините, на база на официална документация, е, че това, извън всяко съмнение, с всички други неща, които тепърва се надяваме да излязат и да бъдат достоверни и проверени и потвърдени, е, че това е сектантско-институционален казус. Защо? Защото очевидно, че групата е оперирала като секта. Имало е култ към личността, имало е екзотично, някои биха казали перверзно, извратено променяне на съществуваща и без това несъвместима с, мисля, европейския опит религия, но все пак основна религия, която обаче е била променена. Тя е мутирала в светогледа на съответния Ивайло Калушев, който се е оформил като гуруто. Около него оформен този култ към личността. Има взаимодействие през годините с непълнолетни, с малолетни, основно с малки момчета, които биват отглеждани от тази група възрастни мъже на различни места по света. Мексико, България. Така че имаме при всички положения имаме секта, всички елементи на класическата секта. Имаме дарения, приношения, както ги нарече едната майка, на огромни суми от тази съпруга на бизнесмена до Валерий Андреев, която си каза как тайно е крила, че дава пари и общува с тази секта, докато те отглеждат сина й, който после свидетелства срещу тази секта и той е всъщност свидетеля, който говори за сексуалните, неправомерните сексуални отношения от страна Калушев. И имаме дарения, признати, между другото, изключително фриволно и смущаващо от кмета Васил Терзиев,
който си каза, че първо, освен че е бил 9-10 пъти в тази хиша, че са карали мотори, че лично дал на сметката, мисля по негови показания, не толкова на самата, естествено скандал сам по себе си, на самата група, агенция, която подвеждащо дублира дейността на истинска национална държавна агенция, без да е такава, за контрол на защитените територии, а ги дал на един от групата, Ивайло, който всъщност според данни на МВР, на него именно в рамките на един ден му дават разрешително за 16 огнестрелни оръжия. На него Васил Терзиев му дава 70-80 хиляди евро, по думите на Васил Терзиев, публично, след като той бил помолен да го направи. Тоест имаме дарения, които вървят към тези хора постоянно през годините, по различен начин. И всички тези елементи на секта. Обаче, защо сектантско-институционално? Защото повечето институции в България от последните 5 години, откакто тези са се завърнали от Мексико, са намесени по един или друг начин да прикриват, да опъват чедър и да улесняват дейността на тази най-малкото, минимум, изключително съмнителна група. Изключително съмнителна група. Така че тук имаме сектантско-институционален сюжет, който пресича буквално цялата структура на държавата. Министерство на образованието, което дава лиценз на това училище, Космос, което някакси съмнително ни деца се водят, че учат там, но примерно в 100 плюс дни от 170 учебни ги няма и живеят де-факто с тези мъже. И според министъра на образованието, много от тези учители всъщност не са учители, самото училище се защитава, родителите казват, че това е най-страхотното училище, но съмнително. И имаме Министерство на околната среда и водите, тогава подчинено на крайния зелен активист Борислав Сандов, което сключва това странно рамково споразумение с новосъздадената организация на групата мъже, на сектата. Имаме сигнали до ДАНС, които не отиват никъде, до ГДБОП, имаме бездействие на прокуратурата, имаме прокуратурата, която прехвърля сигналите към районна прокуратура, според официални данни Костинброд, и нищо. И единият сюжет е, че това е прикриване заради връзки. Имаме свидетелства, че самия Калушев получава информация и знае за сигналите срещу него и започва да предупреждава околни. Другия, разбира се, сюжет, конспиративен, но честно казано не е налуден, както има много налудничеви разкази, но ние към тях в момента няма да им обръщаме внимание, защото те пренаситиха общественото пространство и идват основно по посока на либералната общност, които наистина само още не са превидяли, мисля, директната намеса на Путин в казуса с Петрохан. Само това още не са го видяли, но след малко ще проверим, може и това са видяли. Но имаме конспиративен сюжет, че тази група е била оперативно интересна, знаело се за съмненията и сигналите към нея, разбира се, те са и документирани от 2022 със сигурност. Те първа трябва да разбираме какво са правили в Мексико, били ли са интересни на мексиканските власти, на мексиканските служби, на мексиканските картели. Това е Мексико, това не е случайна държава. Службите, покровителствани от определени тъмни сили, които имат интерес, не толкова казуса да бъде разкрит и разплетен, не дейността на тази група да бъде разследвана, това е, разбира се, преди трагичната развръзка на Петрохан и околчица. През годините това да бъде, като някой го каза, банка за компромати. Нали? Вижда се, че има нещо съмнително в дейността на тази група. Осъзнава се, че те са свързани с политически лица, политически активни фигури на най-високо ниво и класическата схема с делата на трупчета, които се активират в определени моменти срещу определени мишени, или като прокси да се ударят други мишени, се взима решение и тази група да бъде отглеждана, да бъде наглеждана като източник на потенциални компромати срещу политически и обществени врагове. Това е другия сюжет. При всички положения това също говори за институционален разпад, за разложение в правоохранителната система, за дълбоки съмнения в прокуратурата, оглавявана в момента според някой от съдебните органи в държавата, нелегитимен, изпълняващ длъжността прокурор в лицето на Сараф, който при първото си изказване по повод шесторното самоубийство, ни призова да четем между редовете. Уникално. Така че, това е сектантско-институционален скандал. Имаме обаче, това, което споменах в началото, НПО режима. Сега, нека да видим този материал, малко преди да включим телефоните. Това е от сайта Гласове,
не е потвърдено все още от други източници, ще го проверим. През 2024 Антикорупционният фонд, което е друго НПО, е оказвал натиск върху МВР да не разследва Рейнджърското сдружение на Ивайло Калушев. Писмо на Антикорупционния фонд до вътрешния министър Калин Стоянов от август 2024 показва опит за институционален натиск във връзка с проверки срещу Сдружението Национална агенция за контрол на защитените територии на Ивайло Калушев. Това се вижда от документа, предоставен на гласове от източници от разследващите органи. Така, това е много интересно. Чакаме официалния, разбира се, официалната реакция, ако има такава на самия Антикорупционен фонд. Защото ако това е вярно, ако се потвърди, че от едно НПО са оказвали натиск на институциите за прикриване на друго НПО, това е много съмнително. Това е много съмнително, но това трябва да се провери. Това трябва да се провери и чакаме становището. Става дума за заявление за достъп до обществена информация. Изпратено в фундацията на 16 август 2024, подписано от директора Бойко Станкушев, в което се поставят въпроси за постъпили сигнали, проверки и преписки срещу Сдружението на неговите членове. В писмото организацията предупреждава за риск от злоупотреба и институционален тормоз. Много е интригуващо, защото трябва да се види автентичен този документ. Срещу структурата и подчертава нейното международно признание, включително членство в Рейнджърски федерации. Представете си, ако това се окаже вярно. Чакаме потвърждение. Според запознати с казуса, именно тази аргументация била възприета в МВР като опит за предварително рамкиране на евентуалните проверки, като натиск срещу гражданска организация, което на практика поставя институционален чедър върху дейността и в момент, когато срещу нея вече текат сигнали и преписки. Сега много интересно, ако това е вярно. Защо се появява на втората седмица? Защо това с гилзите, имаше свидетели, имаме изчезнал свидетел? По последна информация е в Мексико и не отговаря на телефона си. Диан мексиканец, който бил един от първите много близки на Калушев, заедно с мексиканската си съпруга, живели близо до хижата в едно село и той е бил първия свидетел на местопрестъплението. Той каза, че преди да изчезне и първо дава показания, пред органите на да изчезва. Имало гилзи. Чак на втората седмица, защото и кмета на Гинци, мисля, че беше свидетелствал за гилзи, казва, че не са изстреляни. Че след анализа става въпрос за гилзи, които просто са гръмнали, са разпукали заради пожари и високата температура, а не, че са били изстреляни. Окей, това е едно техническо обяснение, което идва кога? Колко съмнения се развиха, за да дойде това обяснение? Това изпускане, контролирано или полуконтролирано изпускане на информация, меко казано, не съдейства за изграждането или за закрепянето или за заздравяването на доверието между институции и граждани. И за съжаление, не само тази наистина налудна прослойка на крайни либерали и симпатизанти на ППДБ, които публично се разпаднаха в феерия, каскада и съзвездие от конспирации, всеки здравомислещ граждан ще си каже, чакайте са, тук има нещо. Защо тепърва не знаем какво точно се е случило? Потвърдена ли е, отхвърлена ли информацията пък от 24 часа, че самия Калушев е сътрудничил на ДАНС. Така, изключително много са интересни тези теми, според мен. По никакъв начин този случай не е дори близо до приключването. И затова може да отворим телефоните, колегите, при първа възможност и да ви чуем. Първо, преувеличава ли се според вас значението на тази трагедия или напротив? И вярвате ли на социологическите агенции? Два са въпросите. Ако има нещо друго, което смятате, че е изключително извънредно важно, веднага го поставете на масата, да го обсъдим свободно. Вие сте. Ало. Здравейте. Здравейте, господин Апостолов. Вече години наред из България обикалят едни хора, които никой не ги проверява. Така. Това на времето тази организация, която сега се представляваше от този наркоман и наркотрафикант Калушев, това го твърдя, че са такива. Добре, това не е потвърдено, това вие го казвате, така, добре. Така, аз каквото съм казал, всичко това е ставало. Ние сме длъжни да маркираме, да. В предишното включване при вас ви казах, че негови хора, които действаха из Ивайлово-Градско, се занимаваха с наркотрафик и с наркотици. Имаше и подадени сигнали от кметове до полицията, но както знаете в България нищо
не се разкрива. И то няма да говорим само за наркотици. Кажете ми, господин Апостолов, има ли разкрито едно убийство в България? Ето, отрепаха Андрей Луканов. Отрепаха един наш съгражданин, който беше заместник министър на просветата Ламбо Кичуков от Ивайловград. Да има някакво разкрито убийство, няма, господин Апостолов. Да. А относно за тази партия Демократична България, Продължаваме промяната, това са синове и дъщери на неуспели комунисти, на доносници на държавна сигурност, да, които се докопаха до политиката. Финансирани са от фондация Отворено общество на Джордж Сорос. Имат медии и така нататък. Ето виждаме днес какъв е резултата, господин Апостолов. Да. И сега при тъй нареченото служебно правителство виждаме и цялото правителство е на фондация Отворено общество. То още не е официално обявено, мисля. Има само спекулации. Има податки в медиите. Да. Очакваме да видим какво ще бъде то. Да. Но тези хора, които там ги предлагат, и другото, защо се мълчи? Виж всички, които са замесени в случая Петрохан, ето мълчи са за Саша Безуханова. Да. Човек на Отворено общество. Мълчи са за другите дарители. И ако се спомните, в предишното предаване ви казах, господин Апостолов, тази организация има купени имоти в цялата страна. Ето вчера са били в село Българи, Малко Търновско и така нататък. Нека да проверят и в цяла България, дори и в Ивайловградско тези хора имат закупени имоти с поставени лица. Много ми е интересно къде са били през това време службите, гранична полиция, ДАНС. Това ми е много интересно, господин Апостолов. Така че в България всеки един народ се заслужава управениците. Всичко добро. Благодаря ви, господине. Ето и това заглавие трябва да го покажем. Това е Валерий, бащата на свидетеля Валерий Андреев. Заставам твърдо на страната на сина си. Това е бизнесмена, за който в онова потресаващо интервю майката София Андреева сподели, че е криела от него, че има контакт с тази група и че не вярва на сина си и на неговите свидетелства, които после той казва, че е представил и като сигнал до ГДБОП през 2022 година и че продължава през цялото време да дава от парите, де-факто парите на съпруга си на тази група, на тази секта, които са искали от нея. Тя говореше за тези дарения като за приношения. Говореше, че нейният син е завиждал и е моралният убиец на тази група, защото бил подал такъв сигнал, че не му вярва, че всъщност другите момчета, покойните, за съжаление, жертвите Николай Златков, младото момче на 22 или 23 и малолетното момче Александър Микулев, всъщност са били, според нея, прерожденци, толкуси и те са стояли по-високо в иерархията от другите трима мъже, трите тела намерени на Петрохан и всъщност те били в взаимодействие с Калушев, който пък бил лидера на тази секта. Няма вече никакво съмнение, че става въпрос за група от възрастни мъже, група с елементи на секта, които през цялото време, през годините, отглеждат и при тях живеят млади момчета, малки момчета. Някои от които отиват да живеят там на 10 годишна възраст. И те са предавани от родителите си, доброволно. И до ден днешен повечето от тези родители вярват повече на Калушев, покойния Калушев, отколкото на децата си, на фактите, на богато документираната история на секти през годините. Но белезите са ясни. И на това ниво имаме институционалното ниво. Така че друг такъв случай наистина няма в България. Вие сте. Добър ден, България. Здравейте, господин. Добър ден, господин Апостолов. Двете теми са много интересни, актуални и доста време ще ги разплитаме за Петрохан и за изборите. Изборите, да. Сега нека да започна с изборите първо. Не, че е по-важно от Петрохан, но все пак това е по-важно. Важно е. Не, по-важно е за България. За Петрохан пак е малко частичен случай, да. въпреки че и той е свързан. Точно така. Изборите са важни.
Сега искам да ви кажа нещо, което съм го казал и преди, но тъй като повторението е майка на знанието, аз по принцип не обичам да повтарям, но както и да е. Така. Кой хвърли господин Апостолов в България в този хаос, суматоха и анархия и стигнахме до избори, до извънредни избори? Кой? Кои от всички тези извънредни... Лицето Бойко Методиев Борисов. Той сам си призна, че е свалил правителството, да. Така, той свали правителството. Сега, явно той хвърли България в краката на другаря Радев, на авиатора Радев, който вече нахлузи червената фуражка, зелените чорапи отново и слезе на политическата сцена. Така. Бойко Борисов, аз съм го казал и преди. Аз съм следял от това лице, защото той от 12 години и повече всъщност е тартора на политиците в България. Той го управлява, той е силното лице, поне до сега. Този човек... Договорняк ли подозирате вие? Какво? Моля? Договорняк подозирате между Борисов и Радев? Ще ви кажа. Кажете. Може и да няма връзка. Така. Но Бойко Борисов, той работи за една държава, велика сила на Североизток. Аз съм ги подредил неговите проруски услуги, които е правил. Но ще ви кажа само една. Той самия Бойко Борисов не подкрепи Плевнелиев за втория мандат. Спомняте си, че той не се кандидатира втори мандат за президент. Така беше. Така. Защото, но и той не беше особено популярен президент. Момент, той отказа, Бойко Борисов отказа ГЕРБ да стане зад Плевнелиев при вторите избори. Естествено, кандидат без партия зад гърба си, той няма да спечели. Това е услуга, беше услуга в полза на Радев. Ето ви една връзка, косвена връзка. Бойко Борисов направи така, и не само той, нали, тези, които работят за чужди разузнаване, направиха така да вкарат този скапан бюджет. Те се държаха арогантно към опозиция и към други институции. Как беше то другия, да? Сега имена... Няма значение. Те станаха символ повече отколкото, да. И той доведе до тези митинги. Така. Които хората излезаха, защото всичко това е като... натрупване, да. Години наред се натрупва. Добре. Това е като тенчерата под налягане. Изведнъж парата излиза и излезаха 150, там колко хиляди души. Така. Никой не знае, в цяла България. Да. И ето този човек, както ви казах, той хвърли България в краката на русофила Радев. И сега вие казвате 33%, 25%. Не аз, Мяра, агенция Мяра. Не вие точно. Аз нямам идея. Не вие, социалистическите агенции. Добре, така. Те са платени и работят в... Не им вярвате, вие казвате. Не, въобще не им вярвам. Добре. Той най-много да хване 20%. Радев. Но това е лявата част. Лявата част, русофилската част, която е също 20-25%. И ако може да излъже от тия 60% някой друг избирател, това е. Но той ще влезе в парите трима, може и да спечели изборите, но не чак с такова грандиозно спазващо мнозинство. Сега, понеже няма време, ще кажа и за Петрохан. Нали? Кажете набързо, за да включим другите зрители. Набързо, разбира се, за да не се разсейваме много. За мен това е една как да кажа, как го казват? Хомопедофилска военизирана секта с привкус, религиозен привкус на будизъм. Но никой не прави връзката. Вие много добре обрисувахте всичко, така че аз няма место нещо празно, което да допълна. Така, добре. Но никой, просто аз си мисля, че тук има и може би има и масонска връзка. Защото масоните действат по същия начин. Добре. Те са свързани и с разузнаването, не само с ДАНС, то е ясно вече. Но не и с будизма обаче. Моля? Добре, но с будизма не са свързани. Да са свързани. Добре, благодаря ви, господине. Благодаря, казахте. Благодаря, господин. Благодаря ви за включването. Така, веднага, разбира се, още една актуална информация, пак по този случай. Помните, едно от свидетелствата беше за тези мистериозни мъже с АТВ-тата, които всъщност мисля именно Диан, изчезналия свидетел, е бил видял на предния ден и е бил предупредил групата около Кълшев за тях.
И сега тук едно заглавие. МВР откри мистериозните мъже с АТВ-та от Петрохан. Няма да видим какво се има предвид. Така. МВР е установило и разпитало групата от 12 мъже с АТВ-та, които са били в района на хижата Петрохан в деня преди трагедията. Именно за тях се разказва в показанията на Деян Илиев, човекът, който така. Информацията, така. Мистериозните мъже. Става ясно, че разследващите са открили участниците те са били на офроуд обиколка. Тя била организиран човек, който често кара в района. Първоначално групата била по-малка, но по пътя към нея се присъединили други водачи на АТВ-та, така че общия им брой достигнал 12 души. Изясняваме тази линия 2 седмици след трагедията. Ами да, както с гилзите, както с мъжете, както с тези, първо бяха 4 черни джипа, сега тези мъже, толкова много детайли и елементи и толкова малко адекватна комуникация, адекватна информация. Но не чак толкова малко, че да кажем, че нищо не знаем. Има едни хора, които излизат и казват, не, случай е пълна мъгла. Бившия премиер, Уви Денков, Уви, че бил премиер, не че бил бивш. Така наречен академик Денков от ПП, естествено от една страна се дистанцира и от Сандов, зелените те не били част от ПП, нали, така. От друга страна нямало доказателства, нали, за много от нещата, не се знае. Тоест от средите на ППДБ, на либералната общност, на свързаните с тях НПО-та, групи за натиск върху обществото, с огромно, за съжаление, влияние в медиите, в институциите, идва сигнала, че не просто не знаем достатъчно, което е факт и нормалните хора го твърдят, че нищо не знаем, че е пълна мъгла, че не може да се говори за секта, за елементи на секта, това с децата въобще, пък избягват да го коментират. Най-страшното нещо, нали, за което има основателни съмнения. До този момент има основателни съмнения, базирани на свидетелства и на сигнали и на такава странична информация. И пъзъла се подрежда. Така че трябва да направим разграничение. Има много неотговорени въпроси. Има изключително много съмнителни връзки с институциите и с правоохранителните органи. Пълен провал на разследванията. Съмнение за чадър. Съмнение за компромати, че са били използвани и са били пазени, за да бъдат използвани те като компромати. Като компроматен арсенал. Но че са оперирали като секта с изключително смущаващи и съмнителни, заслужаващи дълбоко разследване през годините, взаимодействие, отглеждане на деца на малки момчета, както и тия родители, които си дават децата. Тук съмнение няма. Нали? Нека да разделиме нещата. Хората, които ще излизат те първа по телевизорите и в публичното пространство да говорят, че нищо не се знае, че всичко е мъгла, тези са манипулатори. И това е много важно да се знае. И мисля, че повечето хора го знаят. Вие сте. Така, може би технически проблем зрителен не се е свързал. Чакаме следващия, веднага на линията. Но е много важно да го подчертаем това нещо. Защото има такъв нагон, има такъв устрем в тези среди. Да замажат всичко. И естествено част от стратегията е в това, както обикновено при тази общност се случва, да дойде международното разследване. Кой? Христо Грозев с наградата Оскар ли да дойде? Кювеши да дойде, където в Румъния в момента ситуацията там е много сериозна, нали, дето ни даха за пример с Кювеши, съдебната реформа, ала-бала. Кой точно искат да дойде? Ми-6 да дойде? Европейските, международните органи, които не разбраха кой е взривил Северен поток? Органите на реда, които не успяха да разкрият бандите за сексуална експлоатация на десетки хиляди момичета в Великобритания? Органите международните, които не успяха на време да разкрият мрежата на Епстин? Кои точно велики международни разследващи предлагат от демократична общност да дойдат и да се заемат с случая? И по линията на кои юридически спогодби и споразумения? Нали, съдействие може би от мексиканските власти, ако има там нещо за разкриване, нали, досиетата Мексико. Окей, обаче толкова е цинична стратегията на така наречените жълтопаветници на демократичната общност, да замажат всичко и да кажат, че нищо не е вярно и че на нищо не може да вярваме и не вярвайте на очите си, че тя винаги включва да дойдат от чужбина, да ни спасят от чужбина, да дойде международните разследващи. Нали?
Това не изключва отново очевидното обстоятелство, че българската система за сигурност е абсолютно в момента пробита. Абсолютно пробита по много начини. Въпреки че съм убеден, че в нея работят талантливи, доблестни, честни хора, които, за съжаление, просто оперират в една система пробита на най-високо ниво. Нали? Едното не изключва другото. Вие сте. Ало, здравейте, господин Апостолов. Здравейте. Райкова от София. Ще коментирам и двата въпроса, които поставихте. Добре. На кого вярвам ли? Ами на себе си вярвам. Направила съм си някакви изводи. Така. И за мен има безспорни неща. Първо, че става дума за секта. Да. Второ, че е имало педофилия. Трето, че са свързани с ТПДБ, ама то много силно свързани, и че вероятно се прави опит да се замитат следи. По отношение на този Валерий, съм си мислила неговата майка дали не е симпатизант на ППДБ. Според нейните публични публикации така излиза. Тя споделя симпатизиращо тяхната общност, да. Да, и за това тя би вярвала на хора като Калушев, а не на сина си. Другото, което е, защо до сега не са извикани на разпит Васил Терзиев и Фандов? Интересен въпрос. Така е. Мисля си, че служебното правителство на Гюров може да замете следите или ще направи възможност замитане на следите на цялата тази история, защото за да спаси ППДБ от нея. Да. И което е много жалко. Не вярвам и надяваме се да не се стигне до такова нещо. Да. Не вярвам и на служебното правителство, което ще се създаде. Утре вече ще видим, вероятно, ще видим състава. Да, жалко, че няма да сте утре на ефир да коментираме служебното правителство. Ще го коментираме следващата седмица задължително, сега, защото то ще е в развитие. До социологическите агенции, изобщо не им вярвам, но днес по националното радио един социолог, Желев се казва, ще му забравих първото име, коментира агенция данните на Мяра. Да. Беше изключително обективен социолог и какво каза? Че личният рейтинг на Радев е 51, а успеха на партията е 25%. Това е според Market Links, да. Да, т.е. има много голяма възможност за растеж, за да стигне той до обема на своя личен рейтинг. Що се отнася до Мяра, ако съберем 33% и ако все пак той се изкуши да направи с ПП коалиция, ами те наближават 50-те. Да. Така че без коалиция няма да се мине, но се си мисля, че Радев все още има време и възможност да направи някакъв голям гаф. Има време и възможности да направи вълна. Лично аз прогнозирам около 60% активност. Това звучи добре. Ще има в последния момент също такива, които се колебаят и ще вземат решение. Винаги голяма част има такива, да. Да, така че това мисля, господин Апостолов. Благодаря ви много за включването. Приятен ден ви желая. Ами да, това са двата големи сюжета. Втора социологическа агенция излиза. Тя дава по-голям резултат и за Радев, и за ГЕРБ, между другото, спрямо предишната социологическа агенция. Но да, интересно е ППДБ. Ще бъдат интересни и аз съм сигурен, че много от колегите в социологическите агенции леко си скубят косите, че не са изчакали и Петрохан, защото едно е социология преди, едно е социология след Петрохан. Това няма никакво съмнение. Трябва да се види как ще се отрази, на кой ще се отрази. Сега един сюжет, разбира се, е, че ППДБ търпят огромни щети. Това е факт. Несъмнено. Толкова фигури, свързани с тях, фигури около тях са спонсорирали това движение. Техни бивши министри, сегашен кмет са ходили незнайно колко броен път в самата хижа, на всяко ниво. И ако се докаже, и ако е вярно пък тази информация, която четем в гласове, че едното приближение до тях НПО е натискало институциите от името на другото НПО, нещата са много зле за ППДБ. От друга страна, между другото, един колега предупреди, че параноичната природа на демократичната общност ги сплотяват
И когато те усетят, правилно или не, че има атака срещу тях, те се сплотяват много силно и те действат, нали, като секта. И това може да най-малкото да им сплоти ядрото, но вече за периферията не е ясно. Така че те в момента действително, и това Денков го изрази днес, те се усещат като мишена на дълбоката държава, разбира се, на Путин, на Радев, на мафията, на олигархията, на копейките, на русофилите, нали, на всичко, което не са те. Само те са чисти, само те са святи, само те могат да имат моралното извисяване и истината последна инстанция. Което какво е, дами и господа, елементи на какво? Не на политическа общност толкова, колкото на секта. Това са елементите на секта, една доста по-широка секта. И не е случайно, че истинската секта, технически сектата, всъщност излиза от техните среди и симпатизанти на сектата се оказват симпатизанти на ППДБ, но едно сплотяване може да има в тази общност, няма никакво съмнение. Към финала веднага пускам още един зрител, вие сте. Чуваме ли се? Или може би има... Чуваме ли се? Ако не се чуваме... Ало? Да, здравейте, слушам ви. Да, чувам ви. Може би да си намалите телевизора и да... Чувам. Кажете мнението, да. Ако ни чувате, вие сте в ефир, давайте с позицията. Искам сега да изкажа моето мнение. Кажете го. Предполагам, че ме чуват. Чуваме ви, давайте. Да, благодаря. Ще извинявайте с едно малко лирично отклонение. Службите, както действат в момента, не са се променили от преди 10 ноември. Те действат по същия начин, говоря особено за върховете. Отдолу има много учители хора, но те нямат право да си изкажат и това, което им кажат или което им наредат, това говорят и правят. Така, по отношение на Бойко, той си помни на Тодор Живков приказките да се снишаваме. И когато той обича да се снишава, да. Той се снишава. Той се снишава. Много се снишава. Така е. Това научи той. Обаче нищо не научи, че трябва да се построи нещо в тази държава, не само да се разтурва. Да. 50 години строителство, 50 години разруха, извинявайте, 45. Сега, с две думи за проблема, който е. Службите от кога знаят, че през Гинци минават хиляди имигранти и хашиш? Знаят или не? Те трябва да отговорят на този въпрос. Аз, когато съм минавал по този път, отдолу има една кола в началото на Гинци и друга кола в другия край на Гинци. Да. Какво се там гледат? Овчара ли търсят там? Кой търсят? Да. Добре, господине, благодаря. Поставяте един такъв въпрос. Обръщаме се, разбира се, и ние през вас към службите. Всички видове съмнени сигнали нека да бъдат надлежно проверени и обществото да бъде информирано по-адекватно. По-адекватно, по-нормално, защото недоверието ще расте като тумор. За съжаление, трябва да използваме мрачни думи за мрачни времена, свързани с мрачни хора и мрачни случаи. Няма да бъде мрачно настроението обаче на зрителите, които следят нашата телевизия и нашите програми, предавания и разговори. Именно за това останете с нашата програма. Благодаря ви.